Буквално 5 години се познаваме и днес за първи път ще се видим на живо. В момента опитам да играя. Моля, смете бързо, като си вземете книжката, не дейте да чакате. Хело хора, малко съм гръмнал бойлер страстика, но сега ще се фотоепилирам. Днес е четвъртък и имам доста интересен ден планиран. Ще ви взема с мен A Day in the Life с мен, Summer Edition. Нямам търпение, защото... Слушайте сега. Ще се фотоепилираме първо. Аз току-що си направих един Everything Shower. Обръснах се... няма един косъм по мене. Трябва да се фотоепилирам, за да не си изпусна графика, който правя, защото ако го изпусна, трябва да почна от начало My Hair Removal Journey. Затова сега ще се фотоепилирам. След това трябва да отидем до Еконти Спиди, понеже имам 2 пратки, които нямам представа какви са. Само едната знам, че от Orbico Beauty са ми пратили нов парфюм на Victoria, не на Victoria's Secret, на Women's Secrets. Другата не знам от кой е, така че трябва да я вземем. После отиваме в училището, в което ходих 2 пъти в седмицата в 7-ми клас, експлораториум. Там ще се видя с учениците ми от 7-ми клас, които супер много обичам, супер много ги чувствам като семейство, дори не толкова като приятели, защото не се виждаме и чуваме толкова често, но всеки път, когато сме заедно, се забавляваме супер много. Правим си преспивания, както знаете, в училище. Супер забавно е и нямам търпение да ги видя. След това обаче вечерта съм на вечеря с една от най-добрите ми приятелки, която никога не съм виждала. Виктория се казва, тя от Щатите. Когато бях домашна ученичка, майките ни се запознаха в интернет и оттам ние си разменихме първо имейли. С нея сме си писали имейли, след това телефонни номера си разменихме. И сме си супер близки. Буквално тя знае всичко за моя живот, аз знам всичко за нея, обаче никога не сме се виждали. Принципно майка е българка, ако не се лъжа и баща й, но не съм сигурна. Тя просто е родена в Канада и тук си идва принципно понякога през летата. Те просто са голямо семейство и не могат много често да идват на тук. И последния път, в който щяхме да се виждаме, просто тя се разболя точно в деня, в който трябваше да излезнем и не успяхме. Аз като бях в Щатите миналата година, бях супер далече от нея, така че днес за първи път ще се видим, се познаваме от 2019-та. Буквално 5 години се познаваме и днес за първи път ще се видим на живо. Нямам никакво търпение. Това ни предстои днес. Наистина вълнуващ ден, изпълнен с много емоции. Току-що качих между другото стори в Instagram. И между другото, мислех, че сме изчупени, че никой просто не ми е писал 3 дни на DMs, а се оказа, че Instagram сме ги спряли автоматично. Не знайно защо, но се оказа, че е на много хора, така че вече може да ми пишете в Instagram. Но да, сега първо ще се епилираме и след това всичко остана. Между другото, не знам дали помните, че за Коледа получих един фотоепилатор. Ползвах по него дълго време, обаче той гръмна докато го ползвах и спря да работи и реших да смена фирмата и да си купя на Philips и го използвам и съм супер по-доволна от този, който преди използвах. Предишния беше на марката Kenzie, супер популярна, супер много хора я рекламират от чуждестранните инфлуенсъри, които следвам. Обаче не знам, сравнявайки го с този на Philips, съм много по-доволна от този, отколкото от предишния. Някак си усещаш, когато го използваш. Аз правя интим, крака, ръце, мишници и понякога на лицето си правя. И трябва да си оправя косата, защото почва да изсъхва. Ако изсъхне по този начин, няма да бъде добре. Така че сега ще ви покажа какви продукти ползвам. Винаги са различни, между другото, но на този етап ползвам 3 продукта. Това е 6 сета. 3 продукта, които сега ще ви покажа кои са. Първо, четката ми за коса, най-хубавата четка за коса, Tangle Teaser е фирмата. Скъпи са обаче хора, аз съм с друга четка да се реша. Боли ме с другите четки, скубаме. Тази ми разресва косата и е страхотна. Просто ползвам от години. Ползвам ето това олио за коса на Heritage,
което си го купих от Канада. Това е на моите любими ютубърки, майка им. На Brooklyn Bailey майка им Минди Микнайт е собственичка на този бранд. И използвам това. Използвам Olaplex, което си купувам от Sephora. И ето това от Lush, което е. Но много ми харесва, че открих начина, по който косата ми да изглежда нормално. Някои от продуктите, в случая Olaplex е скъпичък, знам, обаче при положение, че косата ми е боядисана, трябва да се слагат хубави продукти. Важното е да поддържате косата си и колкото се налага пари да се дават, да може да бъде подхранена, здрава, наистина добре изглеждаща, защото моята, ако не я направя с нищо, прилича на мен. Нещо, което е много важно, особено като се фотоепилираш и принципно също е много важно лятото, дори това, че не сме на море, на басейн, каквото и да е било, трябва да ползваме слънцезащитен крем. Аз ползвам ето този, чакайте, че от морето е още в един зиплок. Ето този, който е 50 фактори, е на Australian Gold. Много ни харесва вкъщи, защото има един лек бронзинг ефект и прави кожата ти да блести. Пише Tan and Protect и сега ще си намажа цялото тяло, защото ако си се фотоепилирал или си бил на лазерна епилация и излезеш на слънчева светлина, могат да ти появят едни петна. Така че better safe than sorry. Слагам сега слънцезащитния и почваме да се гримираме. Дали играете на Wordle? Ако не знаете какво е Wordle, това е една игра, която е от The New York Times, се качват в сайта си и трябва да познаете всеки ден по една дума. Имате 1, 2, 3, 4, 5, 6 опита да я познаете и ви се падат буквички и трябва да, ако са зелени и така, значи сте оцелили мястото, на което е. Ако са жълти, не сте оцелили, ако са сиви, просто не ги няма в тази дума и в момента се опитвам да играя. И не мога да сета каква е думата. Значи имам си, имам И, имам и О. Започва с Си, завършва на О, има някъде Е. Другите букви, които са ми останали, са тези. Та не знам каква е думата на деня. Наистина. Не знам. Питвам се да се сета. Трябва да я знам. Те са лесни думите, принципно. Вчера знам беше една, която сега не съм чула. Гаунт. Май такава. Или гънт. Не знам. Познах я. Думата е cameo. Чакайте. Чакайте, познах я. Уху! Добре, доволна съм. Днешният ден ще се почне добре. Така, защо не мога да се... Но да, сега почваме вече наистина да се гримираме. Ето ми го грима. Не знам дали ще съм така облечена после, но сега отивам до Спиди и до Еконт да си вземам пратките и след това се прибирам. Оправям се вече, ако ще съм с това, ще си сложа просто една риза отгоре, ако не съм, ще се преоблека и отивам да взема едно от момчетата с колата и направо отиваме към училището. Но да. Но грима днеска ми е бейкъп, избейкъп. Да, така ходим. Така, хора, взех пратките и сега ще ги отворим. Започваме с тази от Еконт. Уоу! Пише Choose your signature. Това изглежда много яко. Така, уоу! Така, има картичка, нека първо да прочетем картичката. Не знам, пакеджинга е брутален. Ооо! Или спирала! Слава Богу! Защото ми се върши спиралата, която обожаваме точно на L'Oreal.
Но ето тук има за двете спирали. Хора! Ето е едната. Златната телескопик маскера, която имат. И тук е черната. Опа. Не, може би от тук се вадят и двете. Не се вадят и двете оттам. Чакайте, че съм малко confused. Ето я и черната. Това е много яко. Както знаете, аз обожавам спирала. Това ми е най-любимия грим, който си слагам. Евар, мога да съм с нищо, но с спирала. И това е, но да, много благодаря на L'Oreal. И сега да отворим и втората пратка, която, както ви казах, знам каква е, но реално не знам как изглежда. Така. Уоу! Имам... Дали са ми влизалка? Мале, това е толкова миличко. Благодаря много на Orbico Beauty. Нямам търпение. Така, чакайте сега, може би ще ми трябва ножица да отворя. Така, намерих ножица. Нека се отваряме пратката. Това е много яко. Сега имам чувство, че е Коледа. Окей. It's a big box. Хора, вижте колко е красива. И мирише цялата на парфюм. Мале, толкова красиво, вижте. Как сега се отваря? Мен ще ми е жал, ако я разкъсвам. Може би е така. Мале! Това е буквално като цяло щанд на магазин. Много е красиво, много. Сега искам да го помириша. Това е новия парфюм на Women's Secret. Момент сега. Да го извадим. И така изглежда и целият розов. О, мирише много хубаво. Ето го. Толкова съм благодарна. Благодаря много на Orbico Beauty за този подарък, за близалката. Толкова е мен тази опаковка. Толкова съм аз, че просто няма на къде. Хоп. Така, хора, вече пътувам и отивам да взема Ками. И след това отиваме заедно с него в училище. Изобщо не знам къде отивам, защото ще го взема от тях. И съм сложила навигация, но си сложих просто тая риза отгоре. Реших, че съм си с този аутфит, защото ако съм с нещо черно, много привлича слънцето, ще ми е още по-топло. Но да, в момента има някакво задръстване тук. Обожавам да карам, някой ми беше попитал в социалните мрежи. Да, бях качила на стори да ми задавате въпроси. Как се научих да съм толкова спокойна и да карам с удоволствие? Ами, практика, хора. Наистина, като се поставиш в много ситуации, като те засичат, като ти би биткат и такова, някакси вече ти е по-спокойно да шофираш, защото си минал всичко и не те е страх. Аз лично мен никога не ме е било страх. Просто малко почнах да се притеснявам, защото като си с учебна кола, си с инструктор е много по-спокойно, защото той може да реагира, ако нещо се случи, докато тук вече разчиташ сам на себе си. Така че реално просто трябва много да се кара. В началото карайте с някой друг, това е моя съвет, защото аз в началото карах винаги или с мама, или с баба, просто да има някой до мен. И даже първите пъти, в които съм карала сама, съм се забелязала да правя някакви супер малумни грешки, защото съм хиперактивна, че съм сама и карам, но вече съм свикнала и мога да ви кажа, че е страхотно чувството да си самостоятелен и като човек, който цял живот е ползвал главно градски транспорт, няма по-хубаво чувство това да си на климатик в собствената ти кола, си надуеш любимата ти песен. Така че моят съвет е просто, като си вземете книжката, не дейте да чакате. Ако нямате кола, просто карайте с вашите, защото с времето ще ви стане много по-приятно, много по-лесно и изобщо няма дори да се замисляте на нещата, които правите. Но да, това е моят отговор на въпроса. Аз ще ви видя, когато стигнем вече в училището, защото реално другите малко по-късно ще дойдат. Сега сме аз, Боян и Ками и после трябва да дойдат Рая, Калина, Светло по другата част от класа. Така че да, ще видим после.
Хора, метрото идва след 2 минути. Аз супер много закъснявам. Така не искам да стигна не на време, защото това е много лошо първо впечатление. После ще ви разказвам за експлораториум и как мина. Обаче сега паркирах колата дори не при вкъщи. Просто я паркирах и веднага тичах към метрото. Но да, надявам се да стигна на време. Стиските палци. Добре, хора, стигнах. Не съм много закъсняла. Даже съм на време. И съм много горда от себе си за бързото ми мислене. Просто да си зарежа колата някъде. Но много е топло. Много е топло. Сигурно е 35 градуса. Но да, вече съм тук. После ще видите Вики и нейната приятелка Алиса. О май гад! Вики! Oh my god, so good to see you. I can't believe we never met. Yeah, you're taller in person. Hi, it's so lovely to meet you. I'm Erica. I'm Elisa. You're so pretty, both of you. You're so pretty. You're gorgeous. Thank you. My name is Elisa. Alisa. Or do you talk in Bulgarian? I do, but I don't speak in English. Здравейте всички. Аз съм от Щатите и Русия. Здравейте, аз съм Виктория, аз също съм от Щатите и от Сиатъл. Okay. That's okay. Някой те кова. Yeah. So guys, should I speak in Bulgarian or English? Bulgarian. I mean, you could probably put For the subtitles. audience. Okay, I'm just gonna speak in English, I guess. Where are we guys going? We're going to the hotel. Oh, I'm gonna Our drive. hotel. We're staying in a hotel. Oh, they leave tomorrow, but then Vicky comes back next week. Alyssa is leaving us. Heartbreak. It's so hot in here. I'm actually dripping in water. Can I? Okay, do I take this one or do I take this that one. This one's better. What's this that? one's Can I better. use that It's trash? like Mentos. Vicky, say what's your favorite part about Bulgaria? My favorite part about Bulgaria? Yeah. It's gotta be the roads. Yes. How about you, Alyssa? This is hot. Is it? But isn't it better because it's like more chewy? Yeah. Yeah. My favorite part about Bulgaria is the food. Okay. Yeah, the food. Oscar. Because in the States, it's like, it's not Artificial. Really flavorful. Yes, it's Yeah. artificial everything. The Fanta, like The tomatoes. you can really tell by. Really? Yes. Yes, even the Fanta. Like, the Fanta tastes like Yeah. oranges. And it looks different too. We literally looked up like a whole Yeah. thing about it. Like Yeah. Whoa. But, Okay. yeah, you'll The never fruit find and the delicious veggies are fruit and good. veggies Yeah. like this in the US. like the cucumbers taste like soap. Like Wait, here? No. No, In the States. in the Oh, States. okay. Yeah. I was like, Alyssa. No, like I love tomatoes here. I have a Oh. Watermelon. Oh yeah. Yeah. I have a mosquito bite like literally right here. Okay, we're going to the hotel. Yeah. We're gonna give a room tour. Gonna drive safe. Yes. Adios. Hasta luego. We're gonna make this hard for you to edit. You see, you belong with me. Stand in the right lane to turn left. Така, хора, след експлораториум и виждането с моите приятели от седми клас, нямах време просто преди да излезна с Вики и Алиса да ви покажа какво реално ни подари собственика не на училището, ми създателя на училището, един от най-добрите хора, които аз лично познавам в живота си. Имаше изненада за нас. Ние малко трудно се организираме да се виждаме, така че това ни беше виждането след завършването с пожелание за успехи в бъдеще. Ние със сигурност ще се виждаме, но понеже доста трудно се организираме, както ви казах, и явно сега беше перфектният момент да ни даде тези неща, за което съм супер благодарна. Но първо ни даде тези тениски Експлораториум, където стъпките се превръщат в следи. Най-хубавия слоган, който съм чувала до сега. Всички имаме такива, ще сложа снимка на екрана.
И наистина означава много, много, много за мен, защото аз експлораториум си го чувствам като втори дом. И сега ще ви покажа другото нещо, което всеки един от нас получи. Ето такъв колаж с снимки от моменти от 7-ми клас и не само, защото ние в експлораториум преди си правихме преспивания. Буквално това да преспиш в училище, никъде друга да го нямаш. Те имаме снимки от преспивания, тук имаме тези. Бяхме на escape room, правихме най-различни неща. Просто това са моменти и на всеки таблото е с различни снимки. А отзад, още по-специалното е, че тук има написано пожелание за всеки един от нас. Има и един лист, в който всеки от нас си записа телефонния номер, имейл адреса и инстаграм профила, за да може ако някой ден си загубим телефона, нещо се случи, винаги да имаме тези контакти, защото никога не знаеш какво може да се случи в живота. И ние си поддържаме връзка, но винаги се случват някакви неща, че може да загубиш всякакъв контакт с тези хора. Така че наистина това беше толкова толкова миличко. Аз до сега не съм получавала нещо такова, толкова дип, толкова важно и съм наистина много, много благодарна на Веско, на Роси, на абсолютно всички в експлораториум. И се надявам наистина това да не ни е било последното виждане, защото просто имам чувство, че сме различни, обаче като се съберем, успяваме да бъдем едно цяло. И нямам търпение да се видим, надявам се да е скоро, надявам се скоро да си направим преспиване. Но да, исках просто да ви ги покажа, защото малките неща са тези, които ти правят наистина цялото съществуване значимо. И това е точно едни от тези малки неща. Аз на мен това си го сложих вече на стената. Малко имам само една картина за Шон Мендес, това да си го сложа там. Ако после намеря по-добро място, например някъде тук отгоре на бюрото, там ще го сложа. Но да, не, просто толкова плаках, като Веско реално е собственик на експлораториум, I guess. Дори не знам, той е просто най-прекрасният човек, дори не знам как с какъв тайтъл да го опиша, но като ни прочете посланието, което беше написал, толкова ме разчувства, толкова истински беше написано и казано, че просто да. Но да, това е хора и просто исках да ви го покажа, за да усетите емоцията. С Вики и Алиса се изкарахме много добре. Говорихме си, сено сме се познавали цял живот, което е едно от най-хубавите неща, което може да се случи с човек, с който се виждаш, например, за първи път. А с Алиса дори си говорихме за първи път. Но да, Вики пак ще идва, така че много се вълнувам. А сега ви оставям с това видео. Много се радвам, че ми гледате видеята. Благодаря ви за цялата подкрепа. Наистина означава супер много за мен. Оценявам го от сърце. С вас ще се видим следващата седмица и ви пожелавам да имате за сега едно прекрасно и усмихнато лято.